Здравейте, приятели! Сега ще отваряме пак зрънчета. Аз ще отворям С грим и козметика. Айде! Аз съм първо. Да, тя е първа. Тя е малко по-голяма от мен. Да. Ето, написах ми. Айди бе. Искам да го видя първо. Ти мисля, че Не бе, покажи го на камерата. ето го и... Ето какво и се падна, хора. Чакай! Опа. То е червило! Не. Бас якото, Кали, аз искам. Сега мисля да не го ползвам. Ами, добре, хора. Сега на Калито... Я да го видят хубаво на камерата, хората. Дай го тук. Чакай, аз ще го покажа, защото на мен ми се падна. Ама, ето. то не се вижда. Вижда се, ето. Ето го, да. Триъгълниче. Ако ви хареса, пишете го долу в коментарите. Да. Сега е ред на мен. Сега да видим какво ще ми се падне на мене. 3, 2, 1, отварям. Опа, отворих го с козметиката, тъй че извинявам се. Ами, ето го, хора, това е. Чакайте. Май обратното направих. Ето го, хора, със семейство е моето синджирче. Вижте, Кали, виж. Добре, айде, тя моя ред. Сега е нейния ред с козметика да отваря. Тя нещо е интересно. Не! What, леле? Ето, казах ти, че на теб ще се падне хубаво. Ето, хора, вижте! Вижте колко е сладко! Много сладко ще си ги нося. А моето също е сладко, тъй че да, заедно. Еми, хора, сега остава и на мене да се отворя другия пакет, който е с бижуто. Не, обърках козметиката. Ето, то дори се пише тук на английски, който може да чете на английски, да. Хора, отваряме го и... Коли ще ми се падне? Аз съм последна. Хора... Ето, хора, падна ми са това, което е пила за ногти. Оле, вижте каква е сладка на ягодки. Не, супер. Два хубави подаръка. И на мен ми харесват моите. Готини са. Да. Между другото, хора, искам да ви покажа още две синджирчета. Изчакайте, стойте се, за малко стойте.